През 1999 година Русия избира нов министър-председател – Владимир Путин. По това време малцина руснаци знаели това име, като това е проблем за самия Путин, защото той планира да се кандидатира за президент. Същата тази година се случва един от най-позорните терористични атаки в Русия. 4 жилищни сгради, включително в Москва, са взривени с бомби през нощта, докато хората спят. Стотици загиват и този атентат е скърбно запомнен от руснаците. Този атентат е важна част от историята на модерната Русия, като атентатът в църква Света неделя за нас българите или самолетните катастрофи на 11 септември за американците. След такава трагедия народът е изплашен и се нуждае от силен лидер. Путин обвинява терористите от Чечня за това нападение и се заклева да отмъсти. Преследовать террористов везде. В аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и в сортире. Така, министър-председателят, за когото никой не бе чувал, изведнъж е един от най-харесваните политици. Тази трагедия бе използвана като причина за ново руско нашествие в Чечня. Това превръща Путин в национален герой и така сравнително бързо той става най-популярният политик в Русия. Но малко по-късно излизат наяве няколко скандални доказателства. Пета бомба е открита в един жилищен блок. Бомбата е обезвредена за щастие на живущите. Оказва се, че тя не е била поставена от чеченски терористи, а най-вероятно от агенти на ФСБ, модерната версия на КГБ. Защо са го направили, ще разберем, ако проследим издигането до власт на Путин. В детството си малкият Владимир слушал истории за Великата война на Отечеството и героизма на баща му. Това оставя голямо впечатление върху Путин. Когато Владимир е тинейджър, излиза емблематичния филм «Щит и меч» за един руски шпионин, който инфилтрира немците по време на Втората световна война и трябва да стане част от врага, за да го победи. Путин е омаян от този филм и тогава той взема едно важно решение. Той не иска да е моряк или пилот, той иска да стане шпионин. И така, като юноша, Путин без покана отива до сградата на КГБ и пита как може да се присъедини. Служителят му казва, че трябва да учи право. Владимир взема съвета на сериозно и започва да си преобръща живота напълно. И през 1970 година се записва в университет да учи право. През четвъртата си година в университета е поканен за кандидатстване в КГБ. На 22 години мечтите на Владимир Путин се сбъдват и той ще стане шпионин. Владимир официално се присъединява към КГБ през 1975 година, за да започне обучението си. Той отива в личния си офис до сградата на КГБ в Ленинград. Това беше същата сграда, която бе посетил като юноша. В началото Путин върши административна работа и продължава да живее в същата стая с родителите си. Но той работи усърдно и през 1976 напуска академията на КГБ като първи лейтенант. Тогава, през 1979 Путин достига до званието капитан и е изпратен в най-елитното училище на КГБ. Това е момента, в който Путин е чакал. Най-сетне изглежда сякаш го подготвят за работа в чужбина. Но той бързо бе изпратен обратно в Ленинград отново да следи чужденци. Обаче, 6 години по-късно, след много труд, Путин успява да спечели доверието на началниците и го изпращат на мисия в източна Германия. Но Путин се сблъсква с още един проблем, при който началниците му не го пускат извън страната. Причината е, че Путин е на 28 години и неженен. Началниците му се страхуват, че той може да се влюби там и да не се завърне обратно към родината си. В този период Владимир среща бъдещата си съпруга и предлага брак през 1983. За медийния месец двойката пътува из Украйна от Крим до Молдова. Място, което по-късно Путин казва, че е свещено за него. От този момент нататък Украйна ще носи винаги специално място в сърцето му. Игор Антонов, негов колега, казва, че вярва, че Владимир се жени, за да подобри кариерата си.
На 33 годишна възраст Путин никога не е напускал Съветския съюз и сега той получава първата си задача в чужбина – да набира агенти с връзки към Запада. Звучи интензивно, но ролята на Путин всъщност била доста скучна. Като цяло, той просто подготвил документацията за кандидатурите и ги подавал за одобрение. Евентуално е повишен за заместник-шеф на станцията, но протести срещу немското правителство започнаха да възниква и един ден антикомунистическа тълпа штурмува офиса на КГБ. On December the 5th, 1989, thousands of people gathered at the regional headquarters of the East German secret police. И агентите там не могат да направят нищо, докато Москва не заповяда. Но Москва мълчи. Това бе защото Съветския съюз в този момент се е борил със собствената си нестабилност. Съветския съюз бил близо до разпадане. Това бе кардинален момент за Владимир Путин. Кариерата му не отговаряла на очакванията му. Страната му преминава през бурни времена и след 15 години като агент на КГБ той решава, че е време за промяна. Шпионската кариера на Путин не вървеше. Затова той приема работа при кмета на Санкт-Петербург, Анатолий Собчак. Путин се присъединява към екипа на кмета и отговаря за комитета по международни отношения на града. Но той все още е просто човек, работещ в сенките. През времето му в кметството той се старае да стане най-незаменимия човек на кмета и научава много от авторитарния лидер на града, който в крайна сметка става ментор на Путин. Обаче, докато работи там, той попада в първия си голям скандал. Разпадането на Съветския съюз засяга силно родния му град Санкт-Петербург, където нямало достатъчно храна за всички. За да се помогне на хората, Путин подписва голяма купчина договори с цел да осигури достатъчно храна за оцеляване в града. Интересното е, че договорите имали необичайно високи комисионни, достигащи до 50%. Още по-интересното е, че обещаното от тези договори никога не достига до хората. Изпълнителите не доставят обещаната храна и така 124 милиона евро изчезва. До ден днешен не се знае как, кой са изпълнителите или как Путин ги избира. Обаче той отрича, че има ръка в този гаф. Масло животного 2,2 тысяч тонн, молока сухого 2 тысячи тонн. Значит, это фактически перекрывает все наши потребности. Но это впечатляет, я могу сказать откровенно, так? Да предположим, че наистина той няма вина. Ситуацията е следната. Града се нуждае от храна, не имаш грешните хора и заради това изгаряш милиони и отгоре на това хората седят гладни. Аз лично бих съкратил човека с виновен за този гаф. Обаче истината е, че кметът повишава Путин до позицията заместник кмет. Но това не продължава дълго време, защото кмета купи следващите избори, оставайки Путин безработен. Но не за дълго, защото президентът Борис Елцин наема Путин през 1997 година. Елцин го забелязва, когато е бил заместник кмет. След това през 1999 година Елцин прави Путин временен министър-председател. И само няколко месеца по-късно Елцин казва на Владимир, че иска той да води Русия в новото хилядолетие като президент. Това било неочакван обрат на събитията. Много хора вярваха, че Елцин го прави само за да се предпази. И за това плана бил да направим Путин президент. Това е ако има способност да спечели изборите, защото народа не е бил много запознат с него. Ето къде влизат бомбеният атентат, за който говорихме по-рано. Както казахме, в началото чеченските терористи взривяват 4 сгради и Путин се заклева да отмъсти за това. Обаче излиза скандална информация наяве. Тестовете показват, че бомбата съдържа взривно вещество, наречено хексагон, което е достъпно само до военните. И още, детонаторът, използван за бомбата, също бил военна технология. Най-вероятно е била поставена от агентите
на ФСБ. След сривовете, някои хора започват да бъдат подозрителни за ролята на правителството в този загадъчен случай. Но Путин отказва да говори по този въпрос. Даже обратното, той полага усилия да изчисти всеки, който пита прекалено много въпроси. Михаил Трепоскин е един от хората, който води разследване за атентата. Седмица преди да разкрие заключението от разследването, той бива арестуван и изпратен в затвор за 2 години. След като е освободен, той отново се опитва да говори за взривовете. И познайте какво, отново го арестуват и затварят за още 2 години. Желязната ръка на Путин е нападала само следователи или журналисти, а всеки, който се е осмелявал да го пита въпроси. През 2003 година Михаил Картаковски е най-богатият човек в Русия с оценено богатство над 15 милиарда евро, правейки го 16-тия най-богат човек в света. Това богатство вероятно му повлиява на психиката, защото той смятал, че има право да говори срещу корумпираното правителство на Путин. И затова Михаил бил изпратен в затвор в Москва за 9 години. Бизнеса му, заедно с богатството му, биват унищожени. Днес той живее в изгнание, Швейцария. Историята на Картаковски е доста интригуваща и затова говорим още за нея в едно друго видео, свързани с руските олигарси. Така че абонирайте се, ако темата ви е интересна. Освен Михаил, има мнозина други хора, които правят същата грешка да се забъркат с Путин. Журналистката Анна Политовская била убита в входа на апартамента си през 2006 година. Дали е случайност, че това станало точно след като тя пише за корупцията в руската армия в Чечня? Путин захванал властта, се старае да отстрани всеки, който се пробва да я оспори. През неговата кариера той прецаква хора, краде пари и е бил замесен в купчина убийства. И по-лошо, войни. Според мене, в толкова мръсно минало и врагове, той няма доверие на никого и е параноичен, защото знае колко много хора му имат зъб. Освен това, той остарява. В момента е на 71 години и кръгът му е по-малък от всякога. Също така е заобиколен от войници 24/7. Той знае, че времето му идва и може би вижда Украйна като последния си шанс да остави някакво наследство.